Ще напръскаме този разсъд с домати, който е пикиран преди 10 дни. Вече се е прихванал, даже е пораснал и е готов за пръскане. Студено му е, понеже се отглежда без отопление. Само през нощта се завива отгоре с няколко пласта найлон, този агрил и памучни парчета. Сега ще ви покажа как се познавам, че на расата му е студен по този начин. Червен. Листенцата му стават червени. Ето ги. Антоцианово оцветяване се казва. Лилаво-червено. Това е защото му е студено през нощта, но температурите не падат под 7-8 градуса някъде. Ще напръскаме разсада с фитосейв. Тук в тази пръскачка има литър и половина вода. В този литър и половина вода ще сложа 2 мл и половина фитосейв. Разклащам, за да се разбърка. 2 мл и половина нимазал. Пак разклащам. И още толкова фолиамин. Пак разклащам. И започваме пръскането. Пръска се на поляти растения предния ден или сутринта да са поляти и след обедните часове се напръскват. Като не се повтаря. Ако ви остана от разтвора, не повтаряте. Напръсквате нещо друго. И следващия път коригирате водата, просто за да ви стигне. Сега може да се види тук разликата. Едните тарелки са стеропорени, другите са пластмасови, силиконови. Стеропорните са с по-малки гнезда, по-малки са кутийките. И разът да е по-жълт и по-различен. Стои по-добре развитие в по-големите гнезда.